Аз съм Преслав. С майка ми и баща ми сме собственици на супермаркет Здраве за град Луковит. Това приключение започна преди цели 16 години. Да имаш собствен бизнес в България е много стресиращо. Затова да имаш гръб като фирма Метро е много успокояващо. Метро за мен е символ на качество и сигурност, защото те са утвърдени на нашия пазар от над 20 години. Другото, което предлагат Метро като сигурност, е големия набор от собствени марки, които покриват голям диапазон от продукти. Тези марки са се превърнали в символ също на качество и ние с тях всъщност сме много отличителни на пазара. Като членове на моят магазин, ние имаме достъп до изключителни отстъпки за продукти, които се продават най-редовно при нас. Варират в диапазон от 25 до 30%. Това ни позволява да контролираме маржа си и да бъдем гъвкави в промоциите, които правим ние от своя страна. След като вече сме членове на моят магазин, ние наблюдаваме значителен растеж на човекопотока, който преминава през нашия магазин, съпровождано с увеличаване на потребителската кошница. Първото нещо, което направихме след като подписахме договора, да реновираме магазина, както фасадата отвън, така и интериорно. Експертите на Метро ни помогнаха да аранжираме добре продуктите и цялата установка в магазина, за да бъде тя по-приветлива за клиентите и съответно продуктите по-атрактивни за тях. Първоначално наблюдавахме сериозен ръст на оборота. Това смятам, че е заради рекламната услуга, която Метро ни предоставя. Има флаери, които принтират и ние ги раздаваме на клиентите. Също така предлагат TV и радиореклами. Именно благодарение на рекламата от Метро, аз днес от тук мога да ви кажа здравейте, аз съм моят магазин в град Луковит. През всичките години, в които сме били партньори с Метро, не само бизнес отношения, но с тях успяхме да завържем много личностни запознанства, които всъщност с тях ни превърнаха в едно още по-голямо семейство. Научете повече за програмата ни на нашия сайт с подкрепата на Метро.